зрители в залата. Отиваме към здравната водеща тема. Обявяват епидемия от коклюш до края на седмицата. Такава е прогнозата на държавния здравен инспектор доцент Ангел Кунчев. Въвеждането й обаче не означава връщането на маските на публични места или онлайн обучение. Какво предвиждат мерките на здравните власти у нас? Разказва ни Ана Карадакова. В средата на март, когато кривата са заболели от коклюш у нас тръгна нагоре, Надежда е в 8-я месец. С надежда да предпази себе си и своето дете и след консултация с гинеколог, търсенето на ваксина започва. Намерих ваксината след, може би, в 5-та, 6-та аптека, в която отидох да питам. Никъде я нямаше на склад. Но не след дълго отново удря на камък. Личният ти лекар отказва да я ваксинира. С мотива. Това, че съм бременна. Или може би неосведоменост по повод конкретната ваксина, понеже в началото на моята бременност се ваксинирах против грип. И нямаше проблем. Решението. Ваксина и поставят в частна лаборатория. На нея и на съпруга й. А здравните власти са на мнение. Ваксина в третия триместър се препоръчва само в конкретни случаи. Аз съм далеч от мисълта, че едва ли не под строй задължително всички бремени трябва да отидат да се имунизират. Ако обаче по някакви причини майката не е имунизирана или има данни, че имунитета е спаднал, ако се налага при начин на гледане на детето по-интензивни контакти, повече хора влизат, да, там е оправдано. Но в момента дори и само за тази група бременни ваксини в аптеките не стигат. До вчера, до обяд, имаше по складовете известни количества и ние успяхме да осигурим на някои пациенти. Но вчера след 1 часа вече нямаше количества по складовете. На този фон на картата с заразени се появяват и нови области. Първият случай в Ямбол е на 3-годишно дете, чиято майка е отказала да постави и 4-те задължителни ваксини до този момент. Детето е в болница. С него в болницата са били неговите 3 братчета на 11 месеца, на 8 години, на 13 години, които също са с диагноза коклюш. Те също са неимунизирани. С напредването на болестта доцент Кунчев е категоричен. До края на седмицата наистина ние ще навлезем в реална национална епидемия от коклюш. Най-важният ход в този момент според доцент Кунчев е по-ранната вакцинация на бебетата, за да се избегнат осложнения. Така ние премахваме риска за 25% от децата с това намаляване. Няма как да се намали по-ниско, защото характеристиката на продукта на ваксината не го допуска. И още, коклюшът, за разлика от други заболявания, се характеризира с голяма скрита заболяемост, с безсимптомно протичане. На един проявен болен, доказан, има не по-малко между 10 и 20 скрити случаи, които или го карат леко, или и съвсем безсимптомно. За новините на Нова, Анна Карадакова. И така, продължаваме темата заедно с професор Николай Витанов, математик, добре познат на вас експерт. Здравейте, професора, и радвам се да ви видя. Поканихме ви точно и конкретно по вашата експертиза да направим ние изчисления по отношение на заболеваемостта. Чухме сега доцент Ангел Кунчев, който каза, че на един проявен болен абсолютно отговарят около 10 до 20 скрити болни. Съгласен ли сте с това? Почти, почти. Горе-долу. А имаме тук една дъска. Ако искате да си вземем тук местата, говорим за това кога ще бъде обявена епидемия. Какво се случва с зачестяването на проявленията като симптоми и клинична картина на това заболяване? Миналата година за същия период 4 случая, тази година 317. Какво показват за вас данните? Гледайте сега. Колеги, само ми кажете, виждаме ли добре? Добре. Вижда се така. Добре, в момента са... Миналата седмица бяха колко? 150. Айде, тук да сложим тази седмица да са над 200. Сега седмица ще има празници, но става дума за регистрираните само случаи. Само ще ви помоля, 150, тук 200, да ги... 150, тук е 200. Да. С това някъде трябва да сложим 300 и някъде тук да са 500. Така. Значи, нещата си вървят, първо ако няма никаква намеса, нещата си вървят така. И това нещо ще продължи, нали, максимумът тук ще дойде след 6 седмици, ще почне да спада. Сега това е при положение, че няма мерки. Обаче сега в Здравното министерство, Националният център за заразни и паразитологични болести работят опитни хора. Работили сте с тях по време на ковида. Те взимат мерки и мерки почват да се взимат
Сега резултата от това при настоящия капацитет на районните здравни инспекции може да е, че това нещо от 6 може да се сведе на 4 седмици. Това малко е така. Това ще е резултата от намесата. Трябва да се погледне колко ще е броя. Става дума за броя на случаите седмично. Колко ще е броя на случаите седмично след празниците. Значи, ако са над 300, сложете по, айде, той каза 20, но сложете по 15, това означава, че имаме вече 4000 случая, така сумарно. Открити. Документирани. Не, смисъл, де документираните и открити ще са около 300, над 300 на седмица, но общо с тия, които са скритите, ще станат 4000. С скритите, да, т.е. смятате и скритата заболеване. И скритите ще станат 4000 на седмица, което вече е сериозно. И доцент Кунчев е напълно прав, че ситуацията ще бъде сериозна. Сега, разпространението се още е от клъстерен тип, което означава, че по места. То е по места и там, където се събират хора, които са податливи, т.е. ученици, по-малки деца, където си играят по детските градини, и там трябва да се вземат основните мерки, за да се прекрати тая рауза, за случай това, нали, да не се развива свободно, да се измести пика от 6 на 4 седмици и след това да започне да спада. Но както и да е, чакат ни поне следващите 4 седмици. Трябва да направим усилия, за да се справим с този проблем. Сега, хубавото, ако мога да се каже, че има нещо хубаво, че смъртността при него е, да кажем, 7-8 пъти до 10 пъти по-ниска, отколкото при COVID-а. Значи при COVID-а беше малко над процент, тук е 0,1-0,2%. И то по-вече смъртността е при тези организми, които не са подготвени, т.е. много малки деца и така нататък. Но за по-възрастните е неприятно. Т.е. силно неприятно е да кашляш 3 седмици. Със сигурност не е приятно, да. Исках да ви попитам за скритата заболяемост сега, към днешна дата, каква е? Ами смятайте, тази седмица, която мина, бяха 150, тази седмица ще са момента, която е, ще са 200 и нагоре, умножете по 15, значи имаме някъде 3000 случая, които в страната... Не ги знам, не сме ги документирали. И от тук нататък, много мъдър въпрос, от тук нататък е, че човек трябва да се пази. Сега, като видите някой, че кашля... По-надалеч от него, защото него, знаете, може да е един от тия 3000. Добре. Следващите 6 месеца имаме две криви. Едната е тази прекъснатата. Ако има мерки, тази е непрекъсната. Ако няма мерки, там как ще лавира заболеваемостта, да ги опишем? 6 седмици, нали не 6 месеца. Месеца ли казах? Да. Прощавайте, моя грешка. 6 месеца. Може да не са 6 месеца. След 6 месеца трябва да сме се оправили вече. Да сме забравили даже. Да. 6 седмици, подчертавам. Значи, следващите 6 седмици, ако... Те мерки се взеха, не се бяха взели мерки. Някъде 70 след празниците случаи, регистрираните ще са над 300, след това ще вървят нагоре към 500, станат ли 500 на седмица. И вече ситуацията ще е много сериозна, но значи, става дума за 3 седмици от тук нататък. И мога, ако нямаше мерки, биха могли спокойно да стигнат до 1000 регистрирани случаи на седмица, регистрирани. На седмица. На седмица биха могли да стигнат без, ако нямам. Той затова доцент Кунчев правил каза, че трябва да се вземат мерки. Защото умножете тия 1000 регистрирани по 15 и вижте какво се получава като общ брой случаи. Много сериозно. Но сега с взимането на мерките, аз очаквам, че пика ще е по-нисък и ще се измести напред. Т.е. вместо за 6 седмици, ние ще го минем за 1 месец. О, това е много добре. Тоест ще спестим около 2 седмици. 2 седмици, но един месец ще се стигне пика и с това ще тръгнем надолу. Тоест още един месец ще трябва да... Да. И тъкмо за началото на летния сезон... Всичко ще наред. Ще сме стигнали на ниски такива нива. Това е. Добре. Аз много ви благодаря, професоре, че се съгласихте да дойдете в студиото ни и да направите тези сметки, за да успокоим в известен смисъл и хората в крайна сметка. Това, което мога да се каже, уважаеми зрители, спокойно. Значи ще минем и през това. Няма да има кой знае какви проблеми. Просто се пазете, защото е неприятно сега. Аз съм възрастен човек, вече ще ми е неприятно един месец да бухам като магари. Благодаря ви още веднъж. Благодаря ви. Отиваме към една бърза реклама, уважаеми зрители, и продължаваме напред с останалите теми.